Малко съм притеснен. Нормално? Няма ножове покрай мене. Аз само ще се прочеся. И сега излязох от фокусото на камера. Дед мога до сега. Не знам. Защото иначе съм на бащи с преди. Стой. Ако ще покажеш, бъде сега да покажеш. Това не отива на добре. Какво? Нищо. И аз така си помислих. Здравейте, хора, здравейте. Аз съм Найден, Аз съм Марто. ние сме бащи с бради. И днес Не знам какво ще бъде едно малко по-различно видео. Марто, идея си няма какво ще правим. Епилация ли ще ми правите? Не. Не Как съм- така? Не. Да идеме друга идея току-що. За следващото видео. Да, няма значение. Днес и аз не знам точно какво ще правим. Знам само, че жена ми ни намислила нещо. Обещава ми няма да е болезнено, така че да видим какво ни е приготвила. Да, каза не се знае. Да видим какво ни е приготвила и да започваме. Ето по една маса. Това ми е народовичко. Аз съм мушенца. Да. Хубавото е, че очила няма да ме трябва. Ти как са борави с нещо? Айде, просто го служи де. Ама аз така нищо не виждам. Да, нали знаеш, че нищо не виждаме? Да, нали знаеш, че нищо не виждаме в момента? А този бонзай тук няма да ми пречи. Не. Ще Не ям знам, аз няма ли да ударя нищо. Скъде Мамка съм му ще едем. Айде, ще сети. Или ще пием. Аз го чухай тук и те някъде. Само... О, намеря го. Страх бурканче нещо. Ох. Ай, махай. Това ти знам как се отваря. Да, махаме ли? Да. Що? Едно ли или са две? Едно. За сега. Той бгиш. Човек, това е зелено. Прича на мътна вода. Матча. Матча, той не беше ли нещо люто? Такой матча. Човек прилича, ще кажеш, че от някой геол си го... Гласа зад кадър, може да се появи. Да, разбира се, не знам какво. Google. Аз нямам къде Чакай, да го тук пише гугълна. нещо. Мога ползвате чат GPT. Дрън, пише, ама на български няма. Как си с полския? Питай чат GPT. С полския как си? Пас. Какво Добре, е сти. матча? Да внимаваме с чето. Пише да го охладим. Свършам. Да ни гълтаме Финоземно- топчето. Чакай. Матча е вид финоземно зелено чайно прахче, което се получава от специално отгледани и обработени листа на зеления чай. Значи с трите листа. Kinda. Thank you. Това е зелено. Аз също така пише топ. Имало някакво топче тук. То нещо се удря там. Го Не си скажа. гледал такива клипчета, бе? Гледал съм, бе. Ама какво се удря? Той май трябва да го удариш. Той ти го удря, брат, ми има и страх. От какво те страх, бе? Да не чупя масата. Но ще го ударя го те. Дали сте? Я го удари с глава. Да, бе. И сега трябва да пиеш бързо. Не, бе. Да, ще шупни. Ей, дай да чаш. Нищо не видях. Не шупна, бе. Човек, това мириш на... На люцерна мириш ти. Има нещо вярно. Но виж, това е като дозатор. Са японците или китайците, не знам. Ти японско ли е или китайско? Гласа зад кадър може ли да на чаша още? Имаш си. Чакай, ще го изпия, това е ясно. Ама той си има. Не, бе, чакай, той има друга чаша. Ти мириш на люцерна, ама много мириш на люцерна. Добре, той сега за кого изпих това аз? Да си жалям. Не, вече не съм. Мириш на люцерна, наистина. Ама на свежа люцерна. В смисъл, не знам дали си мирисал. Не на свежа, току-що изсъхнала люцерна мириш. Не, човек, на свежичко е. Да ни прекаляваме май първоначално. Да, това Пък да има и жената да го пробва. Заповядай.
На цвят го докарва като блато. Тиня. Той намирис ли ако би на тиня? Люцерна. Не, на люцерна ви повече. Да, по на люцерна. И на вкус го докара. Да, вкус го докарва, да. Не питайте откъде знаем какъв вкус има люцерната, по-добре да ни казваме. Ама... То не е гадно. Да, и по-гадни неща съм пил. Наистина има лек привкус на люцерна. Чекуса ли го? Ама иде? Има лек Наистина има, привкус на да, люцерна, ама не е гадно. Много е сладко обаче. Колко калории има от нещо? Дай да го дочетем. Заповядайте. Гадно е. Че аз почнах да изпускам коремче, вече трябва да внимавам с тази застоялата работа. И сте застоялата вода. Хиж да не има срок на годност 1 година. Вижте го, чакай, кой каме. Вижте го на цвят как е. Той е като от блатна вода. Не е лошо, ама ми е много сладко. Тук ти да го пише. 100 енергии. 100 енергии. За 100 грама. Маги ли ще кастваш? 35 калории. Ти е много добре. 35 калории. Не, с него добре. За 100 грама. Грама, да. Тото е 300 мл. Има... Застояла вода ще тижи повече. Да. Добре. Не е лошо. Не е лошо, да, мен ми допадна. Нали, ако не беше чак толкова сладко. Го разредиш с малко газирана вода. Да. Ти много ракия му изпи, човек. За ракия не знам, а с водка много шавари. М. Складата ли си? Да. Айде, това вече пак. Аз пак нищо не знам. Те бе? Добре, че ме чувам къде сте долу-горе. Ти по-ле се ориентираш, това сме. Това... Аз съм тук от 2 седмици. Тук сложихме. Той на тебе ще хареса. Брата, той са нудли. Със сигурност е някакво друго да е от този пакет. Да отваря. Има и тако от тук, от тук. Опа, скъсах ли нещо? Дядо? Не виждам, кога ти кажа. Те са две! Чакай! Какво, бе? те са две. Две ли са? Е. Добре, защо се мъчам по този начин? Чакай, аз няма го отварям. Нали, разбрах какво, аз го махам. Да, нудли. Пиши Хело. Само не знам защо пише на немски отпреди. Какво пише? Оризови нудли, вкус телешко. Хюхнер Гешмах. Полет, ти трябва да твоето изпираш. Лек му ти спили. Аз малко го отворих, ама. Пише, че няма глутен. Да. И да не го микроволнваме. Но микровеле. Вече как се прави тогава? Слагаш разни неща вътре, слагаш още нещо. Виждай, така прави друс. Те са от тез. Яко. Тоест, Те са от тез, нищо не разбрах. аз ще кажа, аз много обичам нудли по принцип. Говорили сме на тази тема. Да. Тук слагаш гореща вода, киснеш ги, колко време пише това? 4 минути, изливаш горещата вода и оставяш, само пише 2 степени лъжици. Пише, че трябва да оставиш малко, по принцип, 100%. Сега не виждам къде му е превода на това, ама трябва да оставиш малко. На капака пише. Тей. То пише на френски, чакай. Чакай, ще разбереш френски. И отдолу на немски. Никога не съм бил добър си. Отгоре ли пише, бе? Изрод. Да, общо взето, оставя се малко водичка само и се изсипва, разбърква се хубаво и те седе. Не е като другите нудли да е супа. То е манджа. Манджа. Да. Лебец искаш ли? Не, аз ям без хляб. Това е много готино, мекичко. Mm. Искаш да ми барниш шоуто? Накъде съм? Чакай. Тук е някъде ми ушото. А пък моето е лъскаво, искаш да го пипнеш? Айде, търсете си от това. Не. Не там долу, тук на очите е лъскаво. После. Добре. Си намери ли го? Няма. Ще че пред нея имах някаква чаша. Тя е махна.
Гледай на маста. Опа. Ти не трябваш да оцеля, бе. Да. А, той е друго такова, брат. Те ли? Той е друго топче. Ай, така има топчета. Ай, чакай, махна ли си това? Не. Ай, нали си майстор, сега искам да го отвориш. Не, познайте какъв вкус е. Как да познаем без да го помиришем поне? Отвори го без да го Дай. таковаш. Дай. Чакай, ще го... Мога, ще успея. Пазите се. Глас зад кадър, гледам на правилното място. Все едно наистина виждам. Все едно наистина го виждам. Не виждам това. Ти друго отгоре. По-различно. Чакай, аз тогава ще доизпия тинята през това време. Ти отгоре по-различно е. Давай. Иначе дай на мен. Ай! Той фъсна. По-яко. Я го подушкай. Чак ти на нищо не мириш. Я. Къде му е края? Дупката отгоре е. Нищо Чак, не че мириш. няма нормално. Той газирана вода, нали? Ти Чакай. Има етикет обаче. Я го прочита завързани. Да видиш. Keep away from children. Не си махна превръзката. Не. Може да ги Наистина махна. ли ще мириш? Да. Махаме ли? Махаме ли? Добре, айде. Ай. Ох, То оранжево. много светло е. Чакай малко как му видя цвета. Не мога да прогледна като цяло. Да, съгласен съм. Чакай, сложи. Така ще го позная. Портокал. Ма не казай, че го пише. Ти по-различно отгоре. Верно е по-различно. Ди на цвят друго. Изпи ли си водата? Не, нали? Портонакал ти е ли? Празно се. Съм вътре. Сега съм вътре. Сега го пусти. Или да разля, тук ще ме убиете и си. Тихо бе, щях да го махна. Има цвят на застояла бира. Ай, почва се. На На мандарина, с едно безалкохолно мандарина, само че прозрачно. И на друго има цвят, ама да. Той като се Ние обезводни. го слагаме за 18 плюс, нали? Не, слагаме го, че не е за деца. Да. Той все едно се обезводнил. Той е яко. Ето. Да, той не е като... Той не е чак толкова сладко. И няма вкусна трева. Ефтино газирано. Да, съгласен съм, че е ефтино газирано, но в сравнение с удое... Нали, предпочитам ефтино газирано, отколкото блатна вода. Колкото по-голям гълток ударя, толкова повече ми харесва. Друго сякаш ми харесва повече. Другото ме връща на село. Летните ваканции. Ето е по-яко. Не знам на кой би. Знаеш на кой би малко? Не. Ние с дъвчащите бомбони. Мамба ли какви бяха? Да. Ма не, те имаха един пост. Да, ма малко би на тях. Слагаме ли? Да. Ами сега. Те не гадно чуеш само звуци тук там е. Не сме много. Да? Айде. Това е картона кутийка. Ромбуид. Две са. Пак са две. Каква е тази ромбуидната кутийка? Откъде се отваря? Тук има нещо. Това е картон, где да го фаниш се отвори. Аз искам да му наруша. Май няма да мога. Значи изглежда ето така, надявам се да е отпреди.
За всеки случай Чакай, ще го правя покажа от ето другата така. страна. Да, много ще размерът. Тук има етикет отзади. Къде? Има нещо. Как се отваря сега? Аз нямам ногти. Го стисна, ще се отвори. Може и да... Опа. Отвори ли го? Не. Добре. Малко го смах. Фанах така нещо. Май го отварям го! Май. Не. Тук има лепка, така да трябва да се изрежи, бе. Май. Тук има... Тук няма нищо подпъхнато, май, човек. И тук няма нищо подпъхнато. Да, ти ли са? Не. Аз нищо подпухвам, не усещам. Ама тук сякаш имото не слепки, сещаш се. Ако скъсаме кутийката... Не е проблем. Къса е. Отворил го. Човек, сериозно ли в кутията има пакетче? Ти са някакви бомбонки. Дали? Да. Отваряме. И са твърди, и според мен са някакви супер кисели. Отваряме и пробваме. Добре. Ай. Сладко ли е? Ще видим. Не те знам къде си. Дай на кофа за всеки случай. Няма да бъде толкова гадно. Аз съм готов да лапам. Дай. Бомбонче. Кола-као. Какво? Кола-као, едно време се продаха. Кола какво? Какво е? Не е такова. Това е зелена закуска с пълниш, брат. Не бе, еднакви вкусове ли са? Не. Стига, какво ти по-хубаво? Какво ти с ягодка? Аз не обичам с ягодка. Дръж си. Нали или ягодка или нещо такова с червено? Не го знам, кое, ама е яко. Да, това е яко. Кеф има. Ще поделите ли? Да. Да, вече да. Hello, панда. Моето пише Мейджи тук. Да. Да, ти да пише Мейджи. Не, на моето пише Мейджи. Ето виж, как се отварял. То заради това не усещаме нищо. Близо сме били, бе. Да. Той е много яко. Да, не съм много яко. Добре. Да, ма фани за ушото. Просто и трябва да изсипим нещата вътре, докато са горещи, защото едното е мазгоч. Мълчи малко, бе. Маулю ли зехтин? Не, то е едно бяло такова. Аз им искам аз. Давай, има нещо. Теб? Той пак. Давай. Може да го отвориш без да го поглеждаш. Аз не. Да помагам ли? Чакай, ще опитам. Дай. Ще дам всичко целия си. Значи няма да ядеш много тия. Има, няма 80 кила. А ти само го издърпа ли, как го махна? Се върти. Пластмасовото. Дай го. Ето. Пластмасовото. Не бе, от тук отгоре трябваше да има още едно. Няма, бе. Има, ето го, си го фърлил. Къде съм първо? Го, чакай. Ето е като първото. На баш и зелено. С по-тънката част надолу. И натискаш. Предполагам, че с Чек, това. дай вероятно изобщо не те гледам. Успя, На кого мириш? Чакай. На също като предните две, нищо. Не бе, първото миришеш на люцерна. Да, също прави си. Добре. Те е соличка. Значи, къде остех чашата? Ой, дали ще му се налеем, брат, без да... Не знам. Къде да пробваме? Значи са сърдили много. Те, фана го, ето чашата. Чакай, ти го фанам, аз не знам къде ми е чашата. Наляк си. Къде си оставих чашата? Близо ли съм? Не знам, търси. На бара ли? Да. Ето, къде си? Чек, толкова с ръце на работа не сме изпускали. Дали.
Чуколината такова. Ясно, бе. Дай, на здраве. Чакай да го дъвкаем първо. Какво да го дъшкам? То ние защо ще мирише? Не, би на цирената от първото. Добре, една здраве. Моля да ми целиш чашата. А? То е много сладко, е. Те много гадно е. Не е гадно, ама е сладко. Чакай, отвратително е. Те отвратително е. Той диня ли? Диня ли ти нещо? Махаме ли? Махаме ли найдем? Да, бе, махай. Добре. Ще знам да не говоря преди да го видя. Малко съм далеко от истината. Диня! Чакай, аз харесвам кокос, защо не ми хареса? Чето е много сладък кокос. Той ти е мътно. Заплатен кокос. Не сне, аз харесвам кокос, той е отвратително. Трябва да го пазиш далеч, що не. Не, ти. Между другото, май ти най-ми харесва от трите. Това нормален ли се? Имаш много извратени вкусове. Да. Да, ще си капна още малко. Това е... И тук оставяме за женати. Искаш още малко? Да ти бяга тук, бе. Аз ти се чуля как го изпия. Отвратително е. Виж, познах, че е зелено. Да, май не е зелено като другото зелено, май той е по-светло зелено. По-малко зелено от другото зелено. Да. Би ли го излял? Да. Добре. Как да го питаш? Да. Ай. Те са стъклени, бе. Брат, май не е хубаво да едем стъкло. Ха-ха. Абе, след той, което пихме преди малко, е така... Ключи ли са? Сега ще разберем. Честествено. Що трябва? Но че трябва, брат. Все пак за това сме се събрали. Ти все ще се влюби в нудлите. Но сега му ти кажа какво му липсва малко и става топ. Малко соев сос и за мен лично люто. Маме ли соя сос? Харесва ли ти? Ти скажи мнението, аз съм фен на тези Безвкусно ми. Любиш ли ти соев сос? То не е отварян. Ще трябва да ни го дадеш с завързани очи, като сме. Да. Я ти се опреди с ти голямото Ние нещо. сме го френчнахме си го налием да пробваме. Да, ще да ни отнеме време да го отворим. Това ще е екстремно. Нико правиш, бе? Чакай, я знам, че тръгне толкова. Защо не им слагат дозатори? Може би, защото е литър, че е за... Да, за промишлени... Гласа зад казар, що спря само да... Що спря да говори? Че то за така се смеят. Да. За какво? Това е само така да се смее. Само не се смеят тук и ти искаш да ти говоря. То не е идеята. Да ти говоря? Както имах един... Не, да не се смеят. Имах един от моя клас, дето разказваше много тъпи вицове. Но обаче той докато ги разказваше, самия той беше смешен. В смисъл не забавен, а смешен. Вие се смеехте, за да не ги повтори. И аз го дърпам един път настрелно към брат, викам да знаеш, че хората се смеят на тебе, не на шегите ти. Той каза, кой ме пука, нали се смеят? Хо-хо-хо. Да, така е в пъти по-добре. С това моля си го ям през цялото предаване. Да, защото не си Да, хапи. може да си го хапваш, само да не ми прилича. Не. Може ли по една салфетка, само че брадите не са пълнят? Не случайно се казва така. Thank you. Това е готино, да. Има ли още? Да. Сос ли? Не, бе. Ще затаряте ли очи или ще продължавате да пишете? Ей, сега слагаме. Пак стана тъмно. Аз не мога да продължа да ям с затворени очи.
Получава ли се? Май се получава. Много е опасно. Що е в носа ли се бръкна? Айде. Ти пак издранча на нещо стъклено. Да, пак също. Айде си. Ще имаш повече. Еми не е точно. Просто мисля, че така ще стане по-бързо. Тук нали знаеш, че има перфорация и трябва да я насилиш. Добре съм с нежни пръсти. Като на пианиса. Те са дълги, не нежни. Ти пак е друго. Ти мога го ползваш за пионки, като играем, не се сърди човече. Особено ако и то е зелено. Ей, Събрал да. почти един сет. Ти мога пръска. Добре, ти ми е чашата. Душкай. Мириш на нещо, ама като на зелена ябълка. Пери си. Опа. Като на зелена ябълка. Да, той е зелена ябълка. Някой остане, брат. Чек, ти каза и за динята. Не, там казах, че мисля, че това е диня. Ама тук съм сигурен, че е зелена ябълка. Дай, нали бе? Да, не, аз имам и купа пред мен, брат. Добре, къде? Много е опасно. Не знам къде ми е чашата. Чакай. Били му Да, ще подам. глазът кадър. Имам чаша. Дай ръчичка. Фам го как са пени. 100% е зелена На здраве. ябълка, човек. О, да. Да, той е зелена ябълка, някой друг бе. Да. Яка зелена ябълка. Махай ме, Да. да. Нищо общо няма са на нас, брат. Освен цвета. На листата на ласа, нали? Чек, ти мириш на зелена ябълка, не на нас. Да. Чек, те китайци имат много извратено. Имат много извратени вкусовете китайци, японци там. които са. тук? Много на български тук, бе. Това е личен сироп и захар. То заради тук слото. Защото има захар, ли? И цар е личен сироп. Ако ми го продават за зелена ябълка, ще ми хареса повече. Да. Ето. Тейстит. Не сме вкусна зелена ябълка, не на нас. Има, лек. Ама повече ви Това е защото ти виждаш картинката и вече знаеш какво е. Това е само, защото виждаш картинката. Да, има и привкусна. Какъв привкус то си би на зелена ябълка? На малкия сокчетата зелена ябълка има същия вкус. Но пък виж, поне е Pineapple. Затваряй се, да. Ей сега. Е сега. Ето тук има едно интересно, което се го разделя. Готови сме. Ти си готов. Аз не съм още. Добре, аз съм готов, той не е. И аз съм готов. Готово? Опа. Това е пакетче. Кои са ядки някакви. Не? Точно това ме притеснява. Що? Имаш алергия към нещо ли? Не. Трябва да пробвате Не. да се гледате. Не. Отваряй. Ти с какаоци ли са? Има ли в Русия с какаоци, бе? Да я да взема. Кой ти е?
Някакви сладки прецели. Със сладко чили ли е това? Сигурно. Вкусна сладко солити. Мгм. Не е лошо. Така представяш си ядем някакви скарадобирски маргадобирчета. Как? Ако го повториш. Скарадобирски маргадобирчета. Отваряме ли? Да, що не? О, добре. Какво? Карамел, салтет, алманден прецел. Ние сме хванали нито един. Нито един баден не сме хванали. Аз не усетих солено. То ми е малко солено и от това. Верно има бадемчета. Както с бадема, брат. Сиамски близнаци. Вместо да ядеш торта с бадеми и уиски, ево, Да. бадеми и уиски. Той е много яко. Да, не ми харесва. Да, аз честен, понеже е доста сладко, обаче карамелено такова сладко. Мисля, че и с бира много ще ходи. Някой тъмно. Да. Аз си взел. Да, Аз искам да го тестваш, да кажеш. Да, много е готино. Само такова му липсва. Ти знаеш как аз комбинирам сладко и солено? Но ти само уиски му липсва. Не сте готино. Айде. Опа, хванал го въздуха, брат. Браво е! Професионалист. Тук, ай ти бутел от една страна, ще бутелната. От при тебе се отваря, не? Ти е кандидата. Отваря се, да го отвориш. Ако му разнищим кутията, проблем е... Давайте, смело. Добре, аз няма отваря. Сега да видим кой е. Кой има? Тук солети. Опа, щупих едната. Сега да проверя дали са твърди. Отваря, пробай. Не, отваряйте, аз отварях предното. Ето къде се е вчупил. Не знам, що се пазя, като ги отварям. То сега ми се лъзгат пръсти от нос захар. Го отворя с зъби накрая. Дърпай, куче! Айде. Стана? Да. Май, да, стана. Ай, пробай. Ти лапна ли го? Не съм още. Първо са поцелуван. Ай, Дай. what the fuck? Не сме отчели дали правилната страна, брат. Ма значение от коя страна, ли? Май да. Да. Да, има. Солите шоколад. И те представи да не е шоколад. Къде са нашата зелена я, брат? Да, по-вероятно. Не, шоколад е това. Вече нищо не мога да съм сигурен в този живот. Нали? Като не го виждаш е много гадно. Махане? Аз взял втора. Дай ма сам, бе. Аз съм ги дал, ама. Не, ти е солята с шоколад, някакво друго да е. Добре, шоколад. С солите. Дигам. Дай. Нищо не се. Чак, те е зелено. Матча! Да прочетем ли пак какво е матч? Не, няма да го чета. Как малко знаш шоколад? Това е шоколад, да. Но виж халал е. И то кое да не му е халалното? Не знам, може би всичко, което е животинско в него е убито по хуманен начин. Кое е палмата е мъзна, ли? Не знам.
Че това е Milk зелено. powder. Какъв паудър? Milk powder. Soybeans. И ванилия. Не, ти не го разбирам. Вкусно е много, Да, но яко. ама не го разбирам. Как му кажеш, че това е матча флейвър? Няма вкус на зелено. Ай, нали си много смешно. Смешно ми. Ай, направо вземи. Няма вкус на зеленото нещо. В него ще суши на бял шоколад. Те много яко ми е. Много ма кефи. Той ще е нещо студено. Да топличко. Айде. Те е пак тако. На бас. Опа, На бара ли? Барна ли го? такова е. И сега го има. Съдрах му етикета. Сега трябва да търся пак чашата къде. Не ти. Оставя си чашата някъде, къде може да я набараш, нали знаеш? Не. Беше толкова беше. Запомни. Да. О! Ти чатка? Тя е само да го душкам. Но той е червен под някакъв това. На червено ли му мириш? Не, вече просто май страх да кажа каквото и да е. Те как се изпят, бай, даже и червено ни е. Дено, аз отивам да си търся чашата. Чакай. Не, аз ще се справя. Ти ли я бутна тук? Не. Сигурна ли си? Да. Не ми Кой мириш взема? на червено. Снима се. Не ми мириш на червено. Да, червено е. Някой... Той череша, брат. Я чай пак да го душна да ни... Къде е това? Наистина ли? Да, ще нали. Не, човек, няма мириш на червено. Мириш по-на-зелено. Ма той е приемто То зелено. в чашата ми се умешиха ароматите. Оф. Да, пробвай. Добре, казвай нещо преди да пробваме. На аромат на какво ти би? Ама нещо конкретно, не е само зелено. Скам череша. Сега кажа пъпеш, ама го минахме. Попеш не сме минали, бе? Не сме ли? Не, ананас пиеш. И портокал. Гебе, минахме го. Пъпеш казвам, ай. Верно може да е пъпеш, мамка му. На здраве. Оф. Пиш ли вече? Ти ни каза, чакай. Не съм пил. Ти пили? Да? Аз чаках се да знае. Добре, я ще пия. Има и лека киселинност, той вече може да е ябълка. И сега на мен ми би на пъпеш вече. Добре. Иначе пък не е лошо. Харесва ми, не е много сладко. Но пак е сладичко, ама не много. Такова се освежаващо. Чопта как прегущаше. Махаме ли? Да видим Да. колко не сме познали. Не, ти го познато с път. Да, добре. Има зелено. Има и червено. Нали все пак от кога говориш за меня? Аз почвам да се повтарям вече и се няма ще отсиря нещо. Аз най-вероятно... Този път. Аз най-вероятно съм си налял само от кората. Ма е яко. Стай. Готов съм. Готови сме. Той Той няма не да я запие. запие. Не, зависи. Едно време имаше мляко в такива пакети. Е, тук пред нам го остави. Той нещо пак като мислил. Да. Емо това ето с пъти първо. Това не прозвучава. Бъркам. Ровя. Те пак някакви ядки. Где си? Тук ти взе ли се? Да. Мириш на сладко. Пак е сладко.
Папна ли го е? Да. Но яко. Ще кажа матча. Има вкусна, не е бомбони. То не е вкус, има такова. Текстура. Да, текстура. Сещаш се мони влизал дето отгоре с едно пръска, дето постоянно ти лепне навсякъде. Трюфели? Да, трюфели. Само че аз не харесвам трюфели, пък това е яко. Да, това е яко. Не слагиш такова. То е бадемче с нещо отгоре. С матча. Вече ме трябва да кажа какво е. С матча и покрито с какао. То е моят отговор. За матчата не знам, а какво е моят отгоре. Кога да кажеш, махай. Има е лек ванилен вкус. Дай, махай. Инджеоми алмонд. Няма ли превода? Сега само. Бадеми синджол. Виж, че съм мъча. Инджеоми. То да, на български не мога. Какво е инджи? Я търси. Какво е? Инджеоми. Те бели, бе? Чакай, как се пише това? Инджоуми. Инджоуми. Това готно ли се яде? Инджоуми е традиционен корейски сладкиш. Приготвен от лепкав ориз. Мочи! Близко бях! Мочи, добре. В японския контекст или чапсао на корейски. Но яко. Задушава Наистина яко. пара. Скрива се или се меси. Не го показах на камерата. О, показах ли? Ти ги показваш, не? Да, аз ги оставям с лицето. Рапидно. О, две са. Това е с играчка. Това е киндер. Не може да е киндер, пластмасово е. Добре, рипофа на киндер. Дано да има играчка вътре. Можем да го прецакаме нещо. Да, разбира се. Мога го Можем да прецакаме. го прецакаме. Да. Тоест да внимаваме като го отваряме. Не знам какво има. Бе. Ма не, тук на елончето е... Да, махай го, не знам. Добре. Значи ще ти кажа, че е хубаво да се погледнем, ама... Ако се отворете очи просто. Не. Искам да видя опаковката. Добре. Махаме? Дай. Спанч Боб, квадратни гащи! Мам Патрик. Ще ти спочи, бе. Отслабнах, бе. Опан хия, аз го И аз го видях. Опа. Хорошо. Това е много яко. Чекаме играчка. Виж Санди. Който са падна. Спонж Боб! Стига е. Той няма варене, брат. Човек, тук... Аз ще си го оставя в градината. Чекай Спонж Боб. Санди. Има стикерчета! Я, кафето. То Спонж Боб, бе. Те може да са Спонж Боб. Аз ловя джелвиш. Медузи, бе. Медуза. Къде? Твоята камера е много надалеко. Какво за уназа? Аз те са обикновени захарен топченца, предполагам. Аз много обичам. Това би проблем. Ножичка може ли? Не. Страни, брат. Не страни.
Чек, отворихме едно, трябва да са еднакви. Надявам се. Захарни топчета, не? О, да. Ние се оправихме. Ще Ние щупя сме силни и зъбто, независими мъже. Да, и аз се опитах. Не е добра оферта. Ето букуците. Какво? Що ми ги взе? Извинявай. Не са обикновени захарни топчета. Обикновено са малко по-кисели. Не киселя. Те са много яки, аз много обичам такива. Чекай, знаеш как може да се изгаври с нас? Кутийка. Давай. Те, като форма е пак като не солети. Бе ли се отваря пас? Да, много са солени солети този път. Дано. Те защо се наричат солети също? Сол и... И лейти. Не, сол и ети. И нети. Да, приятелката на Дони. Тя ги е измислила. Да, стои 100% са През солети. далечната 1736 година. Ти 100% са солети нещо. Отвори го. Допере. Правилния край да сме. Пак го оцелихме. Чук, ти имах същия вкус. Да. Ще я кажа мача, ама. То мина вече, значи и друго. Така е мочи. Инджоми. Инджоми, да, как беше? Инджиоми. Не. Инджоми. Инджони. Enjoy me. Окей. На същия вкус. Не, той е бялото. Инджоми, Инджони, Човек има същия вкус като предните. Джак and Jones и всеки такива. Джим Джак. Да. Човек на абсолютно Аз също. казвам, че ми е бялото, иначе за мен на вкус е също. Абсолютно също ми на вкус. И той вече трябва да е... Не, то пак шоколад няма да е интересно. Шоколад е, айде. Махаме ли? Маха. Да. Milk flavor. Дай млечен шоколад. Бял. Същия вкус може да. Да. Да, по-добре изземе зелените, поне са зелени. Конечно, много тихо се случиха нещата. Да, така е. Точно ме притеснява. По принцип малко ма хвана страх. Да. Какво да? Тя трябва да мине първо през мен, за да стигне до тебе. Аз ще те предупредя. Чакай, какво ще да викаш скачам? Стигне ли го? Да, запиени. Ти ли? Не. Ти имаш ли бе? Не бе, Добре. остави го. Тръгна да търкаля някъде, чувам го. Не мога да отворя. Правилно да го правя. Нужда от помощ, не? О! Ти не прозвуча. Душкай. Сода. Мириш като останалите, ти ли? Не мирише. Ама ич. Аз си наливам. Къпа. Ако се намиря чашата. Аз му да знам къде е. Е тия. Дай, падна топчето. Отиди. Сега да не го глътнеш, внимай. Пускай. Сигурен ли си? Да. Добре. Колко душкам чашата, то вече на 13 неща мириш.
Май продукцията малко. Можех да не миете чашите след всяко използване. За следващия път. Много мерсаме! 5 ли става кубика вода? Да я пети нещо. Той е много свежо, много лек аромат има. Може би остатъчен за всичко останало, което Да. пикне деви Дзън? къщи. Малко по-надолу. А? Аз бих трябвал пак с зелена ябълка. Тей, матча ние минахме го. Деня ние минахме. А? Ма киселичко е. Да няма някой лимонче, брат. Няма нищо с лимон. Ами той предните нямаха нищо. Аз ще кажа лимон. Аз си държа на зелената ябълка. Махаме ли? Да. Какво ти е, човек? Лич. Лични е ли болест? Аз за лич как се сещам. Лич. Какво е лич? Лични е ли болест? Лич. Не ми звучи на болест, човек. Аз се сещам за личкинг. Не съм фактор тук. Какво е лич? Вас издаст. Видял съм такова по филмите, по клипчета. Тропически плод, произхождащ от Южен Китай. Плодът е малък, с кръгла и овална форма, с червена грапава кора и бяло сочно месо вътре, което обгръща една кафява Не. семка. Ще е тук на вкус. Много сладък и ароматен. Комбинация между грозде, роза и диня. Не съм мял рози. Грозде съм пил. Няма такъв вкус. Малко по-пари, обикновено. Ми е прозрачно. Гроздето. Бяло, прозрачно. Да, и прави ни синжирчета отгоре. А чакай, той е бяло прозрачно. И прави ни синжирчета отгоре, нали? Да. Това не е лошо. Харесва. Да. Добре, как очакваме да познаем, ние не сме чували за него. И това е. Чай си спия лича. Лич Кинга. Айде. Това е нещо голямо. Опа. Падна. Ай, че узе. А това пак ядки маяки, а? Или бомбонки. Едно от двете, прича на... Чакай да го... Яд. Ще е пак нещо с матча, личи, онджолмо. Забравя какво беше. Да, отваряй. Чакай, аз не знам къде. Аз мислех, че то се стои в тебе. Аре, аз мога го отворя. Хаку. Хакуна матата. Мириш по същия начин? На нищо ли? Не на нещо, ама. Ти взе ли си? Да. Ай. Не знам какво ми напомня. Не. Но не е бомбони, едно време. Снежинки ли как им виках, фъстъчи с нещо бяло отстрани. Сетя ли за? Да. На Бяха такова много сби. гадни. Той е по-хубаво.
Не, те бяха много хубави, ама ги развалиха. Не, те бяха и са били и ще си останат вовеки гадни. Майна да. Те они дети му кажа името. Аз за него залагам. Инже Войвода, да. Инджоваме. Да, Инже Войвода. Инджоваме. Бадем с инджоваме. Не е Бадем. Тогава не е бадем, бе. Да. Дай пробвай пак. Някъде пред тебе. Не бе, то на форма не е като Бадем. Как му сещаш формата, като е покрито те пъста шоколада, човек? Добре, усмочи шоколада. И остей само глечката. Смъква ли? Не, че аз пак го опитвам. Ще опитвам да му махна шоколада. Я смучиш ли го? Бадем си някой. Добре, Бадем. Няма ли фастъци ми се. Бах си претенциозния. Ти по-скъпо. Да, но не по-вкусно. Аз съм готов да махна. Дай. Cookie and cream. С алмонд. Бисквити с крем. Бадеми с бисквити и сметана. Чек той на цвят по-добре го гледа. Да, коментирам, айде. Зайци има ли си? Да. Кажеш, че Бъкс Бъни е минал. Напълнихме на ксика. Добре. Точно такова прилича. Падна. Не, тя го щяла да Дигни го е! Така да го пипаш. Кутийката има. Пак ли те? Те абсурдно го познаем кой. Аз му така солети. Сигурен си? Ти обиш чистата с кутийка. Сега трябва да познаем какъв цвят. Така да го отворя. Те имаше зелени, имаше бели. Сега са кафе. Чак може и сини да са, те са изруди. Да са нак. Няма да дишкам направо си вземам. От обратната страна ги отворих. От обратната страна са рад. Това е студен карамел. Имат нещо абразивно по тях. Абразивно? С шкурка? Да. Готов ли си да тест това? Да. Че каква пука? Те с пука ще бомбони! Да си перяко! Искам да налапам пецолетие за това. Да. Целка цяло на вкус много прилича на другите. Ама пука. Ага. Те не знам много. Маля бях заврата сега. Нали са продават някъде шкопена малка да ги пробва? Човек вземи на мен, ако не мириш. Не, много яко. Не знам какъв вкус е, обаче пука. Но шоколад е това вече. Човек ме интересува какво е вече. Има спечеля. Той е пукаш шоколад. Шоколад дет му пука те. Не, това е шоколад, който накара на нас да ни пука. Дет не го напуква, добре. Човек махам, искам да видя какво е.
Double coated biscuit sticks. Full popping candy. Chocolate flavor. Айде! И крайно време беше да има нещо шоколад. Ама пукато е мея. Да. И ако не ги бях отворил наобратно, аз ще изпреваря събитията преди да ме гледат още ще служа маска. Добре. И аз съм с маска. Джеш, знаете, не се прибра с толкова голям чанта да ги вади. Последно. Той стропа много Но то е биг. Биг Мак. High level big expansion quality. Какво беше, не ти беше така, ако ти е? Бомбонките. Не бяха ли ти? Май бомбонките. Дето казва, че моите са по-хубави. Да. Те бяха така, ако ти е. Аз тук има нещо лъскал. Грапало по-скоро. Тук. Тук верно има нещо. Горе има нещо грапало. Ти да? Отварям. Отваря. Като кенчо се отваря. Как като кенчо я? Не го ли чу? Като звук. Аз псех, че... Добре. Не. Бомбонки. Ти много шумулка, човек. По-отделно бомбонки. Ще бъде добре с захар. Нещо кой беше с такива кутийки, бе? Линд. Да. В него щупих тук. Не съм. Да, кръгове. Тя е лин. Цялото ще го лапнеш или ще го отхапиш? Бе, по лапна цяло. Това е розовото. Аз тези ги видях, бе. Какво беше розовото? Нямам някаква ягода. Не, вероятно. Да. Розовото е. Да, ягода. Сигурен ли си? Да. Тома си към Ма виж, отворил съм го кадърно. Да, доста добре. Якс? Къш малко кручивка. Искам. Ще стана много сладко. Аз пънес толкова сладко изяждам за 3 седмици. Месеца. Както ще има вкусна. Поне познахме едно. Двама? 2 познахме. Кое беше? Бомбоните и солезите с шоколади по къща. Даже там трябва да се броя за 2 точки. Защото познахме 2 неща и шоколад и по къща. Викам, защото ни познахме предните две. Чакай, три спагетите. Спагетите. Да. Как се справихме? Много зле. Запознаване беше много зле. Очакваш да е добре ли? Чакай. Аз ви го направих трудно. Как искаш да се справим добре? Когато кокоса има вкусна. Ти успеете ни пътя неща не ги знаехме по кокоса. Аз ви го направих трудно. Ние не ги бяхме чували. Между другото, аз съм доволен, ядох с какалци. Що аз искам да пробвам? Малко бях наплашен. И аз искам да... Не, с какалци нямам проблем, хлебарки не искам да ям. Много съм гнусен. Ма с какалци пик про. Тези дедки готвят не са като нашите. Надявам се. Ти знаеш. Надявам се, казах. Да беше интересен. Да. Биш много як. Аз пък мисля, че се представих много добре. Всичко си изядохме, нали? Само хората, които са ги опитвали тия неща, ще не разберат, че няма вкус на тия неща. Чакай, аз не знаех да личи тук вкус има. Аз поне знаех какво е личи. Ма и аз не знаех какъв вкус има. И матчата не знаех какъв.
Мачката не знаех какво е изобщо. Не само за вкус. И умиджом, и... Индже войвода, него пък за първи път го чух. Мисля, че го запомних. Инджоуми. Инджоуми. Нещо такова, да. Аз него за първи път го чух. И аз. И все пак го наричам Индже войвода, но да. Индже войвода е преварен с мляно рис, намачкан. Преварен, това е важно, преварен. Не знам, май беше преварена. Добре. Ще можеш да обработваш тук издрани. Тук ще си играе. Тук ще има много да си играеш. Но поне ще ми е забавно. О, да. И да. Това беше от нас за този път. Не беше от нас, беше от нея. Значи. Ние бяхме... Опитните зайчета. Да. Надявам се да ви е харесало. Готин тест тест. Не ми хареса. Беше странно. Не беше. Особено на вкус някои неща. Единствено мачата... Чек, Това- да, Тая люцерна... колко матчи пробвахме? 2 или 3? Две. И двете имаха различен вкус. Едното беше солети с шоколад, зелени и ги нарекоха мача. Другото има Другото вкусно беше- люцерна. Безалкохолно с люцерна и го нарекоха мача. Мачата ви е повече на пъгот, отколкото на ти с шоколада. Наистина? Да. Откъде знаеш какъв вкус има мачата? И аз пробвам нека от вас. Опа. Добре. Да, това беше от нас. Ако искате да правим други тестове, Коментирайте, харесайте. сабскрайбвайте. Пишете в коментарите. Тагвайте жената на Найден. Хаштаг жената на Найден. Бай. И това. Чао от нас, до следващия път. Бай!